Здравейте, хора! Днес по изключение залата не работи и двамата с Бран решихме да дойдем на Витоша. По-скоро аз и по-малко той. Исках да избягам от масовите пътеки и места, където се събират много хора. Затова избрах една пътека, която е успоредна на Златните мостове, доста стръмна, с така голяма денивелация. И познайте колко много хора срещнах по пътя. Познайте. Познахте. По пътя не срещнах никого. Което ме накара да се замисля, че дори в така елементарните неща сме склонни да избираме лесния път, равния път, пътя с най-малко съпротивление. Що го правим това? Не сме ли вече наясно, че всъщност, когато искаме да надскочим външни или вътрешни ограничения, блокажи, трудности и всичко от подобен род, единственият път да го направим, единственият начин да го направим е като вървим по стръмното. Избираме трудния път, този по нагорнището, който със сигурност ще ни умори, обезсърчи, демотивира, ще ни накара да спираме на места. Но всъщност е единственият сигурен, който ще ни изведе до върха. Та такива неща си мисля днес, вървейки по стръмния път нагоре. И ви пожелавам да имате такива моменти, в които сте абсолютно наясно колко ви е трудно и каква дълга борба имате пред себе си, за да се преборите за това, което искате да бъдете, искате да имате, искате да сте. И знаейки всичко това, да изберете стръмния път нагоре, а не лесния път надолу или равния път напред. Хубав ден!